Здравейте! Днес ще ви покажа аксесуар за телефон. Представлява кълъвче тип портмоне. Можете да го закупите от наш форумник. Ще поставя линка някъде тук, предполагам, не съм сигурен, предполагам, че тук ще го поставя. Както и да е. Значи, много отдавна говорих с него, горе-долу за 10 дена ми дойде кълъвчето, понеже той чакаше доставка. И го прати, на следващия ден дойде при мен, много съм доволен, изключително, и затова реших да направя ревю за него. Какво представлява кълъвът? Значи, поставка за телефон, даже секунда, да изглежда по-представително. Телефона много добре пасва, той просто си е перфектно, кълъвчето е Galaxy S, но има и за други модели, не знам дали той предлага, предполагам, че предлага. Имате визитник или по-скоро може да слагате лични документи, място за memory карта и слот за SIM карта. Също има и слот за писалка, не знаем защо, понеже не знам Galaxy дали въобще работи с писалки и такива неща. Какво друго мога да кажа за кълъвчето? Изключително удобно, ето има тук също и място за, предполагам, за пари, но тъй като нямам пари, някак да ви покажа как става работа. Като цяло съм изключително доволен от кълъвчето, всичко се подбира бързо, лесно, удобно, стилно. И примерно няма как да не ви харесаме, всеки нормален човек, малко или много искаш кълъв за своя телефон, искаш да предпази телефона си, със сигурност това е точно избор за вас. Как стоят нещата, стоят нещата, всичко изглежда повече от идеално. Какво друго мога да кажа за кълъвчето? Това е като цяло, много съм доволен, изключително ефтино, доста достъпна цена за всеки. Имате достъп постоянно до телефона си, както виждате, можете да говорите, ето примерно това е затворено състояние, всичко е 6. Аз примерно като говоря, за да не валя целият телефон, просто завъртам кълъвчето, фащам така, което пак става и примерно си говоря в телефона си, без да се притеснявам абсолютно нищо. Това е за мен. Това от мен за днес. Мисля по-нататък да ви покажа и ревю отново на някоя игра, понеже се позабавих малко. Оставите коментари, ако искате да видите някое конкретно ревю на някоя конкретна игра, няма проблем. Просто малко съм взел в момента и затова няма възможност да правя ревюта, надявам се ревюта да ви хареса.